Ей, новия джип не мога да запра да отзели това ли, бе? Не мога да влезем, бе. Яката работа. Пърли. Я вземи само тази пръчка. И бутушите да не се... Да, бе, как? То калището там, бе. Аз не съм си взял нищо. Чай, ще ти взема гащеризон. Брат. Отиваме за риба на остров Бали. Доста Бали. Яката работа. Петъчно след работа или по-време на работа. Отиваме да провериме за щуки. Обаче има зверско задръстване. Та сигурно докато стигнем ще се стъмни. Но това не ни пречи да опитаме. Штуките ще са фото. Ако не, отиваме на Бали. Отиваме, Балите минаха. Отиваме, пробваме дали се е размразило. И ще ги потърсим. Ако не, там в реката, ако изобщо остане време. Риболова невъзможен, всичко е замръзнало, дълбок лед. Освен на дупка, няма как да ловим по друг начин. На спининг е невъзможно, освен да си парзаляме воблерите. Едвам стигнахме до мястото. Наложи се да поравиме пеша, но доста повървяхме и с джипа. Докъдето ни позволяваше терен. И решихме да продължим пеша, за да не затънем. Ще дойде на някой друг път, като е една идея по-топ. Направо две идеи. Две идеи по-топо ни трябва тук е Арктика. Има само бялата смърт. Направо е нещо страшно. И тук в София се е размразило и снега почти изчезна. Тук е, без да преувеличавам, са си 20-30 см преспи. И дебел лед. Когато стримера не се подчинява на гравитацията и го извадите от водата, а той стърчи нагоре. Ето какво се получава. Щуколов няма. Ето дори да е намазано в окното, след 30 минутен риболов какво му се случва. По-голяма вероятността да се щупи, отколкото да се скъса. Температурите са си минусови. Мръзне пръст, мръзнат пръстчета. Дойдохме тогава в 11 часа. Явно сутринта са още много будни.
тя е застанала пак тук някъде дебна. Просто се оплаши. Тя го чукна леко и не виде. И избег. Ти удари и засичиш така, рязко. Ми не, не идват от края, нека от средата ги дърпам. Имам един къде се води още по-лесно. Съм ти служил в кутията. За штука ще е идеален. Ама е видей тая, нали? А она беше голема къде бъде. А? Но аз свърлям по това страна. Абе, те направо ще ти удари, няма така да попипва леко. Да, това, нали видя она какво направи? Не е да почукне, да побутне, направо бам, направо те отнася. Че, то е рязък удар. Разбраха, че сме тук, а? И ще е така леко, ще вървим и ще метаме на там, тък, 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 тък. Другия вариант е от там, па да тръгнем, да ги заобиколим и от там света. Ама, махни повода, ако питаш ме. Еми, не трябва водата и не е мрачо, като вчера. Малко на риска, ама по-добре да имаш удари, отколкото да не ще да просне. А? Удрат е там излезна. Какво излезна? Гониш е. Да, бе, верно ли? Да. Риба ли? Да, гони ми и това. Да, бе, верно. Ми паузирай малко. Една-две секунди. Риба ли ти проследи? Да, проследи. Ма щука ли беше или не го видя? Така да си направим изводи. Цял ден въртене, 3-4 часа, ясно време, слънчево, 3-4 часа капо, без удар, махам металния повод, на второто мятане големия костур, който видяхте, след това брутален удар на штука, аванс и се откачи и след това ми последва още една штука, след това ми последва и още един костур. И всичко това без метален повод. С метален повод нищо. По-добре е да рискувате. Отколкото да сте капо или въобще да нямате удар, така поне дори да ви приеде пак и някакъв вид емоция. По-добре, отколкото да си останете само с разходката. Поне така разсъждавам аз. Продължавам още малко да видим какво ще ни се случи. Дали ще успеем, дали ще си останем само с костура или ще успеем да хванем още някаква друга риба. Много ме яд за щуката, изкърца зверски.
брутално аванса, беше много затегнат, беше риба над 2 кг. Но шанс. Айде се възползвам, докато има малко облаче, че после не се знае. След 4 часа въртене, без успехи, без удари, без да видим риба, се спусна ето този хубав костур. Помислих го за дребна штука, но след като забавих и видях, че е костур. Една прилична рибка. Сега е време да я върнем обратно.